Вече няколко десетилетия Subaru гради безупречен имидж на надежден производител на боксерни двигатели. Но както виждаме все по-често, господството на двигателите с вътрешно горене започва да отминава. Вероятно няма какво да спре тази тенденция, включително и за култовата марка от Япония. А новото Subaru Solterra – предвестникът на тази нова ера. Всъщност това не е съвсем вярно. Още през 2003 година Subaru представи модела си TEPCO с 54 конски сили и 80 км пробег. Прекалено рано за пазарен успех, но пък ценен опит за бъдещи предизвикателни времена като днешните. Щастливи сме, че Autobild България бе сред първите, които имаха шанса да тестват обстойно този очакван с огромен интерес модел. Дългият 4 метра и 69 см и широк 1,86 м SUV кросовър е изграден на нова, създадена специално за целта платформа. Тя е съвместна разработка с Toyota. Партньорските компании са вложили в проекта своите най-добри технологии и компетенции. Инженерите от Toyota са предоставили дългогодишния си опит в електрическите задвижвания, а експертите от Subaru в всеобхватните си познания в областта на безопасността. Презентацията преди старта на тестовете на полигона на списание Quattro Rotte недалеч от Милано научихме, че Subaru от години доставя системи за безопасност за авиацията и по-специално модулите под крилата на самолетите. А сред клиентите им са такива безспорни световни гиганти като Boeing. Освен разработките на тема пасивна сигурност, от Subaru са предоставили и типичното за марката ноу-хау на тема задвижване на всички 4 колела. Резултатът от общото начинание с Toyota при Subaru се нарича Solterra и след няколко месеца ще бъде вече наличен в България. Името е комбинация от Sol и Terra или съчетание от думите Слънце и Земя. Първият поглед в купето попада на необичайно оформеният кокпит. В Subaru Solterra имате доста широко скроена средна конзола и позиционирани високо отчитащи замерените стойности уреди, което прави ненужно добавянето на Head-Up дисплей. Управлението е конвенционално, логиката на менютата се схваща на момента, така че едва ли ще ви е нужно да се задълбавате в ръководството за употреба. Въвеждането на данни в огромния интерактивен екран също става много бързо. Ясно обозначените бутони на волана и конзолата за избор на вида задвижване допълнително облекчават водача. Не го разсейват и той може спокойно да се концентрира върху пътя. Друго приятно впечатление в новото Subaru Solterra прави щедрото пространство в купето. Особено на втория ред, където дори и по-високи пасажери ще се радват на достатъчно въздух над главата и в областта на краката, без да се налага да опират колене в облегалката пред тях. Страхотният ефект се дължи на скритата в пода акумулаторна батерия и относително дългото междуосие от 2 метра и 85. И още една добра новина. Новото Subaru Solterra ще се предлага с 3 нива на оборудване. Дори още основното ниво ще глези собствениците с богат набор от серийни комфортни екстри. Двузоновият климатик, настройващи се електрически предни седалки с подгряване и безключов достъп подобряват чувствително настроението на борда. Също така сериен е мултимедийният модул с гласово управление, навигация, връзка с смартфон и 6 високоговорителя. Високата степен на безопасност на водача и спътниците му гарантират множество асистиращи системи. Сред тях асистент за аварийно спиране, активно следване на пътната лента, камера за заден ход, предупреждение за движещи се в близост обекти при слизане от автомобила, асистент при смяна на платното, включително предупреждение за напречно движещ се трафик, автоматично управление на дългите светлини и разпознаване на пътните знаци. Докато изминаваме първите километри, азиатският електромобил се представя като приятен спътник, което се дължи включително и на удобните седалки с добра странична опора и комфортна настройка на окачването.
това ново Subaru Solterra невъзмутимо поглъща къси и дълги вълни, предизвикани от неравностите по пътя. Дори не губи самообладание, когато попадне в по-дълбока дупка. Както успяхме да се убедим на пистата, завоите също ни най-малко не притесняват Solterra. Управлението на волана е максимално изчистено. Той работи прецизно и изненадващо добре предава на водача състоянието на настилката, по която се движи. Всъщност, както и очаквахме, Subaru са успели да създадат модел, който се държи надежно и със самочувствие също така извън пътя. Тествахме оффроуд възможностите на Solterra на създадения специално за целта полигон с хълмове, чието наклони са с различни стойности и подредени през 10 градуса. Благодарение на клиренса от 21 см и разположените на двата моста синхронни електродвигатели с по 80 кВт, лъскавият SUV доказва, че съвсем не е паркетен. Багажникът на Solterra побира 421 литра. Скритата под пода акумулаторна батерия с 71,4 кВт-часа гарантира пробег от достатъчните в ежедневието 466 км според стандарта WLTP. Напълно логично, за да повторите този фантастичен резултат, не трябва да прекалявате с педала, активиращ внушителното ускорение на този красив двутонен кросовър. От място с настъпен до край педал на гъста, на електрическия ток, за 6,9 секунди японеца достига скорост от 100 км в час. На пистата си позволихме да продължим с ускорението и така стигнахме до ограничението от 160 км в час, зададено в нашия случай от електрониката на борда. Според Subaru, след завършване на процесите по хомологация, максималната скорост на Solterra ще бъде 180 км в час. Зареждането е възможно с променлив ток AC с до 6,6 кВт или при наличие на постоянен ток DC с до 150 кВт, като 80% от заряда в този случай са налични след около 30 минути. Домакините ни от Subaru многократно подчертаха, че се гордеят с резултата, постигнат в сътрудничеството си с Toyota. Важно е да се знае, че при моделите на двете марки става дума за съвместна и равноправна разработка, но не бива да се остава с грешното впечатление, че имаме една и съща кола, просто с различни емблеми на капака. Двата модела носят със себе си съществени разлики. Докато, например, тестваният от нас Subaru Solterra е получил красиво звучащо име, съчетание от слънце и земя, роднината му при Toyota е малко труден за изговаряне – BZ4X. Но в страни от закачката с имената, двата модела носят своя индивидуален характер. Вече споменатото управление на волана е по-директно при Subaru, окачването също е по-стегнато. Разположените зад кормилото перца за 4-степенен избор на режим на рекуперация го няма при Toyota, също и аудиосистемата от Harman Kardon. И не на последно място, двата автомобила се целят в напълно различна аудитория от клиенти. Успехът на Subaru винаги е бил в специализацията и нежеланието да произвежда за масовия пазар. Бъдещите клиенти на Solterra асоциират бранда с опит в задвижването 4x4, сигурност, издръжливост, стабилно запазване на стойността във времето, специфичен дизайн, щедро пространство в купето и багажника. Самите инженери от Subaru споделят, че при създаването на Solterra са се постарали да се получи не само екологичен и изключително надежден автомобил. Всичко в него е трябвало да бъде красиво и функционално и не на последно място да доставя удоволствие. Винаги, при всякакви условия и за всеки – водач или пътник. Нещо като прословутите швейцарски ножчета, но вече изцяло електрически, с задвижване на всички колела и произведено в Япония. Auto Bild. Само ние казваме цялата истина.